Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как се правят домашни кюфтенца. Като предварително съм си нарязал месото, сланината. Подробната рецепта ще ви покажа в описанието. И ето я вече, готовата кайма. Така, ето сега ще ви покажа. Тук съм си приготвил всичките подправки, направо на куп, добре умешани. И ги смесваме заедно с каймата, преди да почнем да я меляме за втори път. И преди да продължим напред, преди да започна с второто меляне, си добавям наситно нарязания лук, червена чушка и магданоз. Умесете добре. И започваме втория етап от мелянето. Пак. Ето вече съм умешал цялата кайма и започвам да я мелям наново. Ето погледнете какъв ефект се получава, когато смесите продуктите предварително. Дори и да не можете да ги нарежете на много ситно, машината си ги меля заедно с каймата и се овкусява прекрасно. Ето след като съм я приготвил, слагам я в кухненския робот. Ако имате кутер, използвайте кутера. И така трябва да смеляме цялата. Ще стане почти на пастет. Както казах, става на пастет, споява се още по-добре. Погледнете. Ето е вече готовата кайма. Започвам да приготвям за кюфтенца. Ето вече съм подготвил кюфтенцата и отива директно на скарата. Перфектно. Ето как изглежда и от по-близо. За още такива рецепти последвайте ме.